Здравей, аз съм Ян. Постоянно получавам най-различни нападки от най-различни хейтерчета за това, че съм прекалено слаб, за да имам фитнес канал. В това видео ще разберете защо все още тежа 64 кг и ръката ми е 38. Добре. 36. Ако трябва да бъда максимално честен с вас, въобще не ми пука колко сантиметра ми е ръката. Когато влезнах в фитнеса, хора, имах изключително големи очаквания за себе си. Мислех си, че съвсем набързо ще мога да настигна моите приятели, които бяха тренирали вече от една година. И може би след още една-две години ще започна да изглеждам като фитнес моделите, които бях гледал в фитнес списанията. По това време резултатите, които те имаха, бяха наистина доста впечатляващи и заедно с това успявах да привлекат вниманието на абсолютно всеки един от нашите връстници. Казах си, че и аз искам да имам абсолютно същото внимание към себе си и познайте какво. Започнах да тренирам. След 5-6 месеца много сериозни тренировки започнах да забелязвам, че нещо не е наред. Поради някаква причина резултатите, които бях постигнал, бяха изключително незадоволителни и въобще не отговаряха на това, което очаквах. Тренирах наистина доста сериозно, бях последователен, но единственото нещо, в което виждах прогрес, беше моята сила, която поне можех да използвам за тренировките ми по футбол, тъй като просто винаги съм бил изключително слабичък. За разлика от моите приятели, които се радваха на изключително добри резултати и разликата в моите резултати и тяхните резултати се увеличаваше все повече и повече. Докато другите продължаваха да имат изключително добри резултати, аз продължавах да тъпча на едно място, без да имам абсолютно никакъв прогрес. Тъй като не исках да бъда аутсайдър и да изглеждам като уязвим в техните очи, казах просто в един ден: момчета, аз си тренирам футбол, вие си продължавайте с фитнеса. Фитнесът е за загубеняците, оправите се. Те знаеха, че съм добър във футбола, знаеха, че хода всеки ден да играя и това беше наистина така доста добро извинение, с което да кажа: момчета, бях до тук. Това видео ще бъде за абсолютно всички хора с лоша генетика, които някога са си помислили да спират да тренират, само защото резултатите им са по-малки от на другите. За съжаление или не, трябва да знаете, че вашата генетика ще определя изключително много начина, по който вие ще изглеждате. Да вземем, например, моят бицепс. Виждате къде е неговото залавно място. Буквално моят бицепс започва все едно от средата на моята ръка. Най-вероятно сте виждали други бицепси с по-продълговати глави, които буквално започват ето от тук. Такъв тип бицепс, който е с по-продълговата глава, има много по-голям потенциал за растеж. В моят случай, аз колкото и да тренирам моите бицепси, те никога няма да изглеждат внушително и няма да е нещо, с което аз мога да изпъкна пред другите. За сметка на това имам други по-развити мускулни групи, като моят голям... Васек, стига се лигави, снимай. Като моят голям трапец. Васе, какво ти става днеска, бе? Трапецът ми е изключително добре развита мускулна група и като цяло това е мускулната група, която в моето тяло може да се развива още повече, има потенциал за много голям растеж, просто защото заема много голяма площ. Това ми дава и възможността да издърпвам много голям товар на мъртва тяга. Рекордът ми е 220 кг за едно повторение на 65 кг. Когато тренирах силов трибой. И нека все пак да разгледаме малко научни данни и да видим доколко процента генетиката определя начина, по който ще изглеждаме. Тук съм сумирал някаква информация, след като си направих малко по-подробно проучване от най-различни източници. Разбира се, вие може да си направите и ваше свое собствено проучване, ако не ми вярвате, но цифрите, до които стигнах, са следните. Що се касае до нашата височина, това са 90%. Дихателна издръжливост 45%, сила и мускулна маса около 50%, съотношение бързи и бавни мускулни влакна 45%. И сега някои от вас, след като чуят тези цифри, ще си кажат: о, не, чао, напускам, довиждане. I'm packing my bags. Never see this face again. Независимо от абсолютно всички тези цифри, хора, вие може да изградите доста впечатляваща физика. Разбира се, ако нямате тази генетична предразположеност за това нещо,
Най-вероятно на вашата ви се наложи да работите не малко, а доста повече от други хора, които имат все пак тази предразположеност. Преди време си бях казал, че искам да постигна мечтаното тяло, независимо от това каква е моята генетика и каква е стартовата точка, от която започвам. И какво си мислите? Поред вас, успях ли да го направя? Не е много ясно! Не, разбира се. Та виждаме, аз съм едно малко русо момченце, което винаги си е било малко. Как аз въобще ще мога да постигна нещо подобно? Добре, добре, да, шегувам се, постигнах я. Но след като я постигнах, много бързо разбрах, че вдигането само по себе си не ме удовлетворява на максимум. По някаква причина си знаех вътрешно, че не използвам пълният потенциал на своето тяло. Защото само по себе си моето тяло не е предразположено към това да трупа много мускулна маса. Именно поради тази причина започнах да тренирам и бокс. Начина, по който изглеждам, няма абсолютно никакво значение, когато се изправям да правя спаринг срещу по-силен противник от мен, или пък когато трябва да удрям чувала, или може би когато ми се налага да изпълнявам упражнение, което изисква от мен да имам много добра култура на движение и добра повратливост. Преди беше футбола, сега е бокса. Както виждате, хора, винаги съм се насочвал към най-различни спортове, в които всъщност ме бива натурално. Това, че не съм изглеждал по най-добрият начин, когато съм тренирал футбол, не означава, че не съм трупал самочувствие, практикувайки този спорт. Колкото по-добри ставате в едно нещо, толкова повече самочувствие трупате за себе си. Разбира се, вдигането на тежести винаги са присъствали в моята тренировъчна програма като второстепенен спорт и всеки един сантиметър отгоре в моята 36 см ръка винаги е било нещо като бонус. Именно това е причината, поради която не свързвам своето самочувствие с начина, по който изглеждам. Разбира се, винаги е хубаво да имаме добре изразена физика, но когато сте дали максимума от себе си и се стараете абсолютно всеки ден да ставате по-добри, отколкото сте били вчера, това е максимума, който може да направите и оттам нататък всичко, което си въобразявате, че може да постигнете, е просто въз основа на хората, с които сте се сравнявали в интернет пространството. Аз успях да направя така, че генетиката да работи за мен, вместо да си търся постоянно оправдание с това да не тренирам въобще, както го правят повечето хора и както го направих аз, когато бях на 14. Ако вдигането на тежести е това нещо, което ти доставя удоволствие и наистина харесва, какво значение има какви резултати има Пешо, Иван, Кристиан и така нататък? Не е ли по-важно да получаваш удоволствие от времето, което прекарваш в фитнеса? Аз лично винаги съм съжалявал хората пък, които имат супер добри тела, но ходят на фитнес и по лицата им личи, че това нещо въобще не им харесва. Те ходят просто защото имат хубава генетика, знаят, че по този начин ще изглеждат добре, но целият процес толкова много им е омръзнал, че двата часа прекарани във фитнеса за тях са истинско мъчение. Така че фокусирай се върху себе си, фокусирай се върху твоите резултати, фокусирай се върху това, което наистина обичаш да правиш и ще видиш, че нещата ще се получат в един определен момент, както се получиха и при мен, между другото. В нашата менторска програма имаме хора, които имат изключително добра генетика, но също така имаме и хора, които са като мен, които нямат чак толкова добри дадености за това да трупат мускулна маса, но познайте какво. Повечето хора, които имат не толкова добра генетика, се раздават изключително много в тренировъчният процес и наистина това, което правят, им харесва изключително много. И познайте какво? Всеки един от тях успява да постигне физика, която да увеличи тяхното самочувствие и да ги накара да се чувстват добре за себе си. Самочувствие, което могат да пренесат и в другите сфери на техният живот. Така че, хора, ако вие искате да станете част от нашето голямо семейство, може да отидете на нашия сайт strongcashred.bg, може да си запазите абсолютно безплатен разговор с нас, в който ще определим вашите цели, времето за което ще ги изпълним и, разбира се, след което започваме работа с вас. Аз ви пожелавам, като в края на това видео, да правите това, което наистина ви харесва. Ако ви харесва да вдигате тежести, вдигайте тежести и не определяйте начина, по който се чувствате спрямо сравненията, които правите постоянно с другите.
Пожелавам успех на абсолютно всеки, вярвам във вас, щом аз съм успял да постигна някакви резултати, повярвайте ми, вие също може да го направите и не се шегувам, това е самата истина. Пожелавам успех на всички, ще се видим в следващото видео. Чао!